Ето какво да кажеш, когато някой премине границата. Първо, нека да те спра тук. Това е един ясен и спокоен начин да покажеш, че човекът е преминал границата и ти няма да продължаваш разговора в този тон и в тази посока. Това също ще помогне да се прекъсне навлизането в излишен спор. Второ, този разговор приключва до тук. Ключът тук е, че казваш този разговор, което не означава, че отрязваш човека завинаги, а просто искаш да покажеш, че този начин на говорене е нездравословен за вашата връзка и трябва да спре. Когато отсрещният се успокои, винаги можеш да започнеш друг разговор, но вече с много по-добър тон. И трето, можеш ли да го кажеш по друг начин? Това е малко като да му подадеш ръка, за да се върне обратно и да промени своята тон, без да се карате. Ако обаче човекът продължи по същият начин, просто се върни към вторият вариант. Този разговор приключва до тук. Ако искаш да промениш мисленето си, последвай ме.